Какви заявки даде руският президент Владимир Путин по време на голямата си пресконференция вчера пред над 1200 журналисти? Това ще научим от коментара на анализатора, журналист Валери Тодоров. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. 10-та юбилейна пресконференция. Русия в момента е в фокуса на вниманието заради геополитическата ситуация в момента, заради срива на рублата и всички черни сценарии, които чертаят анализатори, а и някои от водещи световни лидери. На вас какво ви направи впечатление от пресконференцията на Путин вчера? Очевидно, че Русия започва да оценява с по-висока степен обективност обстановката около себе си. Бих казал и реакциите на международната общност. Путин беше достатъчно умерен този път в оценката си на ситуацията вътре в Русия. Разбира се, оптимизма, че тази криза е само за 2 години, мисля, че е пресилен. Той е по-скоро насочен към вътрешната публика, тъй като очевидно, че става дума за процеси, те не са продиктувани само от външни, но от вътрешни фактори. Именно всъщност Путин в общи линии каза, че всичко се дължи на валутната война, която се води срещу Русия, на ситуацията около Украйна, санкциите на Запада, петрола, въобще всички външни фактори. Да, външните фактори очевидно влияят все по-силно върху руската икономика, вероятно ще влияят и върху руската политика. Беше засегнат и въпроса за перспективата по-нататък след 2018 година, когато свърши сегашния мандат на Путин. Очевидно, че тази криза ще влияе върху избора на руснаците по-нататък, т.е. тя вече има отражение върху политическата перспектива в страната. Но не бих казал, че тази рецесия, в която влиза сега Русия, е резултат само от външни фактори. Тази криза беше забелязана още по време на Олимпиадата, когато знаете, че тя частично беше бойкотирана. Още тогава се видя, че разходите, които Русия хвърли и очакванията за приходи от Олимпиадата не се оправдаха. Видя се, че тези разходи са пресилени на фона на вътрешните икономически процеси. Така че бих казал, онова, което виждаме сега е следствие от един процес, който се задълбочава. Всъщност Владимир Путин направи едно подобно признание за това, че руската икономика не се е развивала по начина, по който е трябвало, за да може да отговори на предизвикателствата, които днес се поставят на дневен ред. Между другото, вчера в нашото студио финансовия анализатор Светослав Цачев каза, че освен цената на петрола, освен санкциите на Запада, друг важен фактор, който предизвика срива на рублата, са и спекулациите вътре в Русия. Кажем, Роснефт, това, което стана с тези 625 милиарда под формата на облигации, които след това са изкупени от държавните банки. Това до някъде е нормално, тъй като започва да се вътре в страната да се чувства дефицит, недостиг на валута, валутни резерви. Естествено, някои от големите играчи на пазара да се презапасяват, естествено да се опитат да... Но въпросът е кои и защо държавните банки пък са изкупили всички тези облигации? Бих казал, че в момента на спекулативния пазар, ако условно го наречем така, въпреки че това е една пазарна логика, всеки се спасява в тази ситуация както може. Едновременно играят и държавни предприятия и частни, разбира се и големи компании. Ако продължи този спад на петрола, това няма да е според мен обаче много продължителна тенденция. Русия ще продължи да изпитва вътрешни дефицити. Разбира се, разпродажбата на част от вътрешните резерви няма да реши проблема, тъй като той е много по-голям от това, което може да се реши с оперативни средства. Упреци към Централната руска банка имаше, разбира се, че не е реагирала на време. Появиха се спекулации, че е възможно Путин да смени Медведев. По-скоро това са предположения и бих казал, че това са вече политически спекулации. Но вие казахте, в политически план се очертават промени. Как ги виждате вие? Вече в социалните мрежи е видно, че много от руснаците са възмутени от това, което се случва. Те са притеснени, разбира се. Вече си дават сметка какво в икономически план означава всичко, което се случва. За момента само на финансовите пазари, но съвсем скоро ще бъде усетено от всяко едно домакинство в Русия. Колкото и окружително да се представи нещата в политически план, на битово ниво най-силно се чувства кризата.
Знаете, че бяха ограничени пътуванията, беше препоръчен руснаците дори къде да почиват, т.е. да избягват страните, които налагат санкции на Русия. Това вече е сериозен признак за безпокойство. За сега не бих казал, не се забелязват елементи на паника и на битово, и на политическо-икономическо ниво, но рецесията е процес, който започва сега и, както вече казах, едва ли ще продължи 2 години. Средствата, с които може Русия да се бори срещу тази рецесия, са зависими от външни фактори, така че решението на проблема все едно във времето ще се забави, очакванията ще намаляват. Това би могло да доведе, разбира се, до сътресения, които биха имали благоприятен характер за Русия в перспектива. Т.е. тя ще трябва да изстрада едно решение, което така и не беше взето, т.е. да се преструктурира икономиката, да бъде пренасочена към други резерви, освен към енергийните. И опозицията вероятно ще се възползва от ситуацията, в която в момента се намират. Сега аз не съм привърженик на тези твърдения, че външен натиск би могъл да реши политическата ситуация в Русия. Първо, опозицията е много разделена. Второ, сред нея липсва фигура, която да е достатъчно силна, която да е достатъчно харизматична, за да може да извлече дивиденд от такава ситуация. При такива големи сътресения в Русия обикновено настъпва една вътрешна мобилизация. Така че тенденциите са противоположни. Лично аз смятам, че вече един от факторите, който работи, е факта, че политическата перспектива вероятно няма да е тази, която може би са очаквали сега управляващите. Втория проблем е, вече Русия разбира, че зависимостта от енергоносителите е двустранна. Той, че освен ресурси има и пазар и доставчика зависи от пазара. Смятам, че пренастройването на тръбата на Запад ще отнеме много повече време, въпреки че Путин изказа една интересна мисъл, разглеждана в геополитически план, доста интересна, че може да се съединят западната и източната тръба, така че да могат да се преливат. Тоест Русия да счита едновременно и на европейския, и на азиатския пазар. Това е дълъг процес. И вероятно голяма инвестиция ще бъде необходима. Да, при това той подчерта, че са направени прекалено скъпи и за двете страни, но затова пък според него перспективни взаимни отстъпки. Ставаше дума за отношенията с Китай и Индия. Това наистина са перспективни пазари, но дори самия факт, че Русия може да увеличава доставките за вътрешния пазар на Турция, вече е едно обстоятелство, с което ние трябва да се съобразяваме. Затова смятам, че когато оценяваме перспективата за преминаване на транзитни тръби през нас, винаги трябва да отчитаме, че това е винаги геополитически проект, който е свързан с мерки за военна, политическа, икономическа стабилност, така че ние нямаме основание да подценяваме влиянието на един такъв проект. Може би тепърва ще разберем какво за България ще бъде отражението на всички тези събития, които в момента се случват. Как според вас ще се развият те? Всъщност България беше цитирана и от Путин, и от Медведев като причината за спирането на Южен поток. Имаше много остри нападки в последните дни. Медведев каза, че България е лош пример за членство в Европейския съюз, когато очертаваше перспективата пред евроинтеграцията на Украйна. В това послание на Путин имаше интересни моменти, засягащи именно отношенията с страните от Източна Европа. Той каза, те са слаби, те са икономически и политически зависими, с две думи ние ги разбираме. Естествено, че в такъв елементарен вид представянето на отношенията на страните от Източна Европа към кризата, която се създаде около Украйна и Крим, не е коректно. Направи впечатление, че всъщност че Путин разглежда въпроса за Крим като вече решен, докато за Източна Украйна той използва по-меки формулировки. Смятам, че
България има достатъчно аргументи, за да не затваря страницата около Южен поток. Мисля, че не е сложена точка Към на проекта. момента обаче изглежда, че Русия е затворила страницата. Стана ясно, че от наша страна е имало една покана за среща с руските представители. Министър Лукарски даже избърза да заяви, че ще има в петък днес такава среща. От Москва казаха, че няма да има такава среща, след което пък Лукарски реши да замине за Съединените щати. Може би ще има телефонен разговор днес. Въобще много се оплетоха събитията. Проблема е, че ние сме на входа на този проект. Тоест, много от решенията зависят от нас. Това ни превръща в така ударна точка за всяка вид нападки и спекулации. От друга страна, не за първи път така нашия политически елит показва неточна реакция и показва, че не умее да чете посланията. И се колебаем. Дипломатически език има формулировки, които не са директни. Кои са те според вас? Аз, тъй като дълго време съм работил в Русия като кореспондент, не веднъж съм забелязвал колко внимателно трябва да се слуша политическия речник, особено и дипломатическия речник. Там има степенуване на думички. Слава Богу, ние сме от поколението, което помни ерата на социализма. Знаем как с използването на прилагателните може да се омаловажи или да се преувеличи даден проблем. Така че в руската дипломация има една такава инерция от миналото. Какво ни казаха, ако преведем думите на дипломатически език? Ако преведем, на нас се каза, че от вашата активност, т.е. от енергичността, с която вие ще защитавате собствения си интерес, ще зависи и нашето отношение. Но в момента няма предмет за разговор. Да, може да се извършат консултации, да, могат да се сверят позициите на двете страни. Но едва, може би от вчера насам, след тези уверения, които получихме от Брюксел, вече можем с по-голяма категоричност да изчистваме позицията си и да търсим допирните точки с руската позиция по проекта. Ясно е, че са направени големи инвестиции, ясно е, че проектът е перспективен, и за двете страни, важен. Не бива да си мислим, че той е важен само за нас, той е важен и за Русия, тъй като избягва рискови зони за нея и същевременно дава един по-пряк път към европейските пазари. Така че един по-внимателен прочит на всичко, което досега беше казано, без емоции и така с хладнокръвието, което налага ситуацията, смятам, че ще даде резултат. И ще има подновяване. Аз вече казах, че не смятам, че въпросът, че преговорите с Южен поток са приключили. Такъв сигнал дава и премиера Бойко Борисов от Брюксел. Той казва, че България продължава да работи по Южен поток, така че очакваме развитие. Да, от тук нататък вече проектът ще зависи от вътрешните фактори в Русия. Как тя ще оцени перспективата на тръбата през Турция. Разбира се, тази тръба може да бъде също един проект, който по-нататък да се реализира, но според мен проектът Южен поток е достатъчно напреднал и само изглаждане на политическите различия, разбира се, при строго спазване на правилата на Европейския съюз, ще може по-нататък да даде импулс за уточняване и развитие на намеренията. Много ви благодаря за този коментар. Благодаря и аз. Валери Тодоров с коментар за ситуацията в Русия, перспективите пред руската икономика и за много важния за България проект Южен поток и неговото развитие.